Днес, когато всички мислиме за хляба, от малкото внуче до старата баба, днес, когато клекнал народът ни горд, посрещна послушно валутния борд, днес, когато тънем в общата разруха и пробите джобът, празен е търбуха. Хитрецът, подлецът ловко се провира, нашата демокрация да приватизира. От никъде взорът надежда не види, злоба и омраза, клевети, обиди, озверели страсти, притъпено чувство. Кой сега ти мисли за някакво изкуство? И артиста гладен, уморен и бледен, чака гилотината на удара последен. В тази беднотия затънал душия, пред спонсор протегнал ръка за просия, живеещ с едната нищожна заплата, до край унизен и треперещ за щата, детински безпомощен пред днешните норми, покорно очакващ новите реформи. Но трябва да знаем, че в нашето недавно има нещо свято, има нещо славно, което живее в нашите души и никой не може да го разруши. Министри, чиновници, конюнктурен вятър, и това е, братя, българският театър. Театърът, който в трудното време доказа, че нашата съвест не дреме, и горд изразяваше храбро протеста с куршума на словото, с размаха на жеста. Той будеше смелост, душите заспали и не се предаде до газ, че се гали. Защото човекът на бедност осъден отделя трохичка от залъка оскъден, за да влезе в театъра, за да влезе в храма. Едничката истина в днешната измама, искрица, надеждица, днешното безверие, капчица искреност в море от лицемерие, храм, в който влиза, за да се пречисти с богатото слово на бедните артисти.